Как протече работата с Владови билд? Днес се намираме на обект, който току-що издаваме с нашия клиент в неговият нов дом всъщност и бих искала да му задам няколко въпроса. Как промина процеса? Как беше цялата комуникация? Как бихте описали комуникацията си с фирмата? Чувствахте ли се чути по време на целия процес? Да, определено в момента, в който влязах в контакт с Миро, който беше технически ръководител на нашия обект, всичко потръгна доста гладко. Бях постоянно на връзка с него по Viber, понеже на мен така ми е по-удобно. И той винаги ми отговаряше изключително бързо. Аз бях даже учуден понякога как виждаше съобщението и веднага ми отговаряше. И наистина така чувствах, че мога постоянно да му пиша и той да го види на момента и да реагира. Ако ваш близък ви попита защо трябва да избере именно Владови билд, вие какво бихте му казали? Най-вече за мен на качеството, защото наистина качеството е на топ ниво. Коректността, комуникацията, която е на също доста високо ниво и една много добра, реална обратна връзка, защото няколко пъти ни дадоха съвети, които бяха обратните на това, което бяхме посъветвани преди това и се оказаха правилните решения, което винаги би го дал като обратна връзка на някой, ако ме пита. Супер! Благодаря ви!